Къде местото? Къде може да кажа на всички да забрали? Ще звъна на приятели се главни. Така. Ало? Кажи, бе, кажи. Та мама се бои и слуша музика. Не ме интересува, че слушаш музика, бе. Чакай, гледай ли Титаник? Титаник ли е? Гледа го. Като си го гледал, как му е тако с нещо, е? Кажи ми, как му е тако с нещо? Какво е? Че умряха хората, бе? Не ме интересува. Естествено, че няма да интересуват хората. Важното е, че желязото потъна. Ужас направо. Иди ми да наплача. Защо? Защо? Да, жалко, потъна. Но какво? Ако си циганин, нещастник. Ай, чао от нас.